познавам Иво Комитов от 2000-та година близо. Това е момче, което пътуваше по корабите и по покана на мое име и от името на бившия управител го помолихме да дойде в Северекспорт и да създадем нещо, което в момента имаме. Значи Иво създаде една фирма, чрез която ние направихме монтажа на фабриката, която работи до днес. Които са във фирмата, те старите работници, и ще дадат съгласието за него, защото го познават, знам го, че е честен човек, че не е някой мошенник, който, примерно, ако каже ще прави еди какво си, ще го прави. Няма да се извърти, както някои кметови, не казвам точно кой, примерно казват еди какво ще направя, пък нищо не правят. Докато сигурен са в неговите думи, че ако каже ще направя еди какво си, ще го направи. Човек на думата, и това го знам още от годините, когато беше капитан на едни от нашите кораби. Всички имаме добри спомени от него. Работеше както трябва. Никога не е чувано за него лоша дума. Съвместната ни дейност започна 1998-1999 година. Той плаваше по корабите. Мало момче, 27-8 годишно. Що се оженил с едно малко дете. И аз просто прецених, че това момче има бъдеще. Трябва да му се подаде ръка. И ние му помогнахме, като дойде при нас да работи. Създаде собствена фирма с 8-10 работника, точно не помня. И благодарение на него и на неговите усилия, на момчета, с които работеше, създадахме това, което имаме в момента. Може би на 80% от облика, който има в момента фирмата. От 2009 година насам той се занимава с друга дейност и ние поддържаме просто приятелски отношения. Преценявам човека, аз съм на 58 години и мога да преценя кой стои пред мен и какъв е човека. Толкова хора са минали през мен, са израснали и са били, никой са вече някой. Той никой не се възгордял. Ръководни длъжности вземаше в държавно учреждение, но независимо от това винаги е поддържал едно човешко ниво между бизнеса ние и той. И не съм забрал, че благодарение на неговия ентусиазъм създадахме тая база, която имаме сега, която е на площ от близо 3 декара застроена площ. 2900 квадрата. Всичко това е минало през неговите ръце и през момчетата, които той създаде. Аз и моето семейство съвсем чистосърдечно с 2 ръце ще гласуваме за Иво Комитов, за кмет на района Аспарухово.